Най-надарените, крачка назад! Не си компетентен, не си интересен. Прощавай, ти пак ли искаш да изпъхнеш на моят рожден ден дори? Не съм заедлив, аз просто съм откровен. Комплексирам. Георги и Атанас ще спят на дивана. 20 години от моя живот са изминали в спане на дивана. Едно предаване само за мене може ли да се направи? Ето толкова за твоята обща култура. Напускам. Амин, дай Боже! Ейде ме, Ваня. Хубава ми е душата, хубаво ми е сърцето. Тази година сме дали старт на сплотяването на нашите отношения. На 40 години осъзна, че имаш семейство. В такива моменти знаеш на колко си готов. Това 40 години от вашия живот са изминали в спане на дивана не значи, че вие сте нещо по-малко от други.